Да. Те всички, може би сега голямата част стоят в къщи и гледат, но трябва да знаят, че вашето участие, вашия кураж, вашата смелост им измила очите на тях. Скъпи приятели, съратници, граждани и патриоти от общински обществени организации, искам да ви кажа, че нашата работа в парламента е изключително, изключително нервна и тежка. Дори понякога не може да си представите каква битка водим. В четвъртък, в комисията по отбрана, аз лично внесох предложение да се прекрати договора за използване на 4 бази от щатите в България. Това е договор, който правителството на Станишев подписа през 2006 година. Ако не се прекрати този договор, той ще стане безсрочен. И това е огромна опасност. Затова ние предложихме това решение. Това е проекто решение на Народното събрание, в което се казва: Народното събрание реши, възлага на правителството да прекрати договора с САЩ за 4-те бази, които се ползват от 2006 година, без да се плаща стотинка, както знаете. И в тези бази в момента се подготвят се бойни действия срещу Русия на територията на Украина. Това е истината и ние не можем да я крием. В последния брой на вестника „Атака“ ние публикувахме имената на тези народни представители, които отхвърлиха нашето предложение. 19 на брой. Един представител на „Атака“, Илиан Тодоров, гласува за. Останалите 19 против. Един срещу 19. Това е нашата битка в парламента. Разбирате ли за какво става дума? Битка срещу нагли, абсолютно нагли, арогантни национални предатели, които в лицето ти казват, че това е глупо, че това няма да стане и ние да не се надяваме изобщо, че ще прекратим тези договори. Тук са представителите на БСП, трима на брой. Ако има сред вас социалисти, нека да знаят, че ръководството на тяхната партия предава националните интереси. Ангел Найденов, Димитър Димитров и Атанас Зафиров. Тук са представителите на Патриотичния фронт, така наречен. Красимир Каракачалов, Милен Михов. И вече да не изброяваме останалите ГЕРБ, ДПС, Реформаторски блок и останали, които са също против нашето предложение. Тези 19 човека гласуваха и в комисията нашето предложение не мина. Това ще бъде и в залата. Затова аз говоря за седморна коалиция вече. Не шесторна, не четворна, седморна. Няма да си правим илюзии повече. БСП, трета седмица в тяхната стая сме оставили подписка за членството в НАТО, референдум. Сега ще ви покажа и тази бланка, тя е публикувана в последния брой на вестник „Атака“. Тази бланка, скъпи приятели, започваме да събираме подписка в цялата страна, защото БСП отказаха да присъединят своите 39 гласа и да съберем 48 народни представители. И тогава можехме да инициираме референдум с въпрос, чета: желаете ли да бъде прекратено членството на Република България в организацията на Северно-Атлантическия договор НАТО? Какъв е отговор, естествено? Да! Тази подписка трябваше да започне от Народното събрание. Оказа се, че там няма 48 гласа, освен нашите 11 на „Атака“. И нека много да се замислят българите, когато гласуват, какви хора изпращат парламента. Нека да се замислят и да знаят, че от техния глас зависи всичко. Ние правим каквото можем. 10 години го правим. Без умора, без да се огънем, продължаваме да го правим. Само че трябва да сме не 11, а 150, за да има успех нашата кауза. Това е, което всеки трябва да си го запечатам в главата и да го знае. Тази подписка сега, с тази бланка, тя е публикувана в последния брой на вестник „Атака“. Тя трябва да се изкопира от всеки един от вас,
да се предлага на всички познати и близки да се подписват и да съберем 300 000 подписа, за да може по този начин да влезе искането за референдум в Народното събрание. И там отново ще зависи обаче от мнозинството. Но ние тази битка трябва да я проведем. Ние сме длъжни да я проведем, защото участието на НАТО в момента, на България в НАТО, е пагубно за нас. Ако през последните 9 години това участие някак си минаваше незабелязано, то сега вече е много опасно, защото ние имаме военна техника натовска, която в момента се стоварва на гара Зимница. И сега в предаването на Делник отивам да го подготвям от 16 часа, ще покажем кадри как се стоварва тази техника тайно, тихомълком. Нашият обаче оператор е успял да заснеме как се стоварва военна техника. Това, което го отричат военния министър в парламента, всички останали казват, че не било вярно, се оказва вярно. Ние искаме да отговорят на въпроса за какво готвят България. Защо в Пентагона наричат България фронтова линия, огнева линия? Какво се готви на тази огнева линия и кого ще изгори този огън? Това искаме да знаем. И това не е сяване на страх у хората, това е желание за истина. Така че, скъпи приятели и съратници, нека тези протестни митинги да продължават и да стават все по-многолюдни, за да показваме на управляващите, че ние, българите, не сме съгласни с това да бъдем в НАТО, че искаме излизане от този опасен, агресивен пакт, че искаме разграничение от военните действия, неутралитет и не искаме вражда с Русия. Не искаме бойни действия, които да започват от България. Това е, което искаме. Ако някой смята, че това е много или че това е лошо, нека да излезе да го каже. Тогава той трябва да излезе.